Здравейте на всички! Вие сте с канала Малко Испански. Ще разгледаме Футуро Симпле, т.е. бъдеще време. Използваме Футуро Симпле за неща, които ще се случат в бъдеще. Това е едно от най-лесните времена в испанския. Как образуваме Футуро Симпле? Да видим пример с глагола hablar от първо спрежение. Yo hablaré. Tú hablarás. Él hablará. Usted hablará. Nosotros hablaremos. Vosotros hablaréis. Ellos hablarán. Ustedes hablarán. А сега да видим пример с глагола comer от второ спрежение. Тук нещата са като в първо спрежение. Yo comeré. Tú comerás. Él comerá. Usted comerá. Nosotros comeremos. Vosotros comeréis. Ellos comerán. Ustedes comerán. Да видим и пример с глагола vivir от трето спрежение. Тук нещата са като в първо спрежение. Yo viviré. Tú vivirás. Él vivirá. Usted vivirá. Nosotros viviremos. Vosotros viviréis. Ellos vivirán. Ustedes vivirán. И така, стигнахме до средата на видеото. Ако харесваш това, което правим, дай един лайк, абонирай се безплатно за канала и активирай камбанката. Така ще имаш известие за всеки нов урок. С платформата YouTube имате възможност да подкрепите директно канала Малко Испански. Става много лесно. Отиваме на този бутон тук. Избираме благодаря. Това е иконката със сърцето. Кликваме на нея, избираме сумата, която искаме да изпратим и следваме инструкциите на екрана. Благодарим ви предварително. А сега да видим кога използваме Футуро Симпле. Когато имаме планове за бъдещето. Ето пример. Mañana trabajaré desde casa. Утре ще работя от вкъщи. Mañana trabajaré desde casa. Използваме Футуро Симпле и когато правим предположения за настоящето. Ето пример. María estará en casa. Мария сигурно си е вкъщи. María estará en casa. Използваме Футуро Симпле и за обещания или предупреждения. Ето пример. Te llamaré en cuanto llegue. Ще ти позвъня, когато пристигна. Te llamaré en cuanto llegue. Както видяхме, Футуро Симпле е лесно за употреба и разбиране. С практиката ще можете лесно да го използвате и вие. Това беше всичко от този урок. Радваме се, че бяхте с нас. Ако харесваш това видео, дай един лайк, абонирай се безплатно и активирай камбанката. Ще имаш известие за всеки нов урок.